Здравейте хора, аз съм Wi-Fi и аз спомня с тази стая, където пуканките на Пумза, но този път няма да пробваме. Ами пробваме други неща. Ако искате, това е стая да видео, мога да... Така пак ще опитваме неща. Така, започваме с това нещо. Да, това. И ще започнем първо нещо да покажем ледено и се разтопи, което няма да е много хубаво. Знаете, че не знам откъде се отваря. Ай, сега ще. Бам! Падна. Колко просто трябва да си. Кажи ми, че според да кажеш, ще си просто. Да. И паднал по главата. Не ми харесва. Това е на бимбузъл, както имам. По-тежко добре. На бимбузъл. Вижте. И с кошката. Така, нека го пробваме. Това е по-кило, отколкото очаквах. Добре, вкусно е. Така е много вкусно, отколкото ако влизаш. Както нормално да не влизалки за това. Това му давам 6,5. Така, втори продукт е напитката на Слави Глажер. Как гледах много видеа как се пробвани, но все пак и аз реших тук. На всяка моя напитка пише нещо. Това е с Relax Zero Sugar, това не знам с какво. Екстракт от хибуск ус с аромат на мангостин и лимонена трева. Слави факт, клащ факт, обърках се. Знаете ли, че... О, това после ще го четем така. Изглежда? Добре. Имам само два вкуса, защото... Не знам, що говоря тихо. Има два вкуса. Аз за двата вкуса, защото третия не успях да го намеря. Това е вкусна ягода. 7. Добро е. Нещо, което ще пробваме е чипса на МБТ. Чипса на МБТ. Не вярвам да го открия. Но защото пише на такова, на английски така работи. Не знам, две как се казват на МБТ, не даже три, на трета не съм се пускала и така. Не знам, OnlyFans, тишината им и допомина. Но, има капаса. Но, да, не знам как се казва, писали не съм фен на МБТ, но там дето беше скъпо изглежда добре, но не е по-добре от хартията, да. Нека да го пробвам с сол. Изглежда вкусно. Изглежда нормален чип с сол. Накрая ще покажем всички продукти. Ето го, изглежда много хубаво. И сол няма. Царевичен чипс. Много хубаво. 10. Повтарям. Следващия продукт е това. Нещо. Направо сега ще покажа. Бам. Перфектно. Следващата напитка е на Слави. Аз съм голям.
Исках да взема това. Значи това вече е с вкусна ягоди. Не знам да ми вкусиш вкусна ягоди или да ме вишни. Къде че? Горска ягода, лайка, витамин D, К2 или там К2. Къде знам какво е това? Витамин С. После ще накрая видеото ще прочетем кой е факт. Ти де. Това мириш много си нова ягодина ягоди. Това е много странно. Има вкусна на вода с ягода. Нещото е много легко за закуската. Ще го пробвам в специален клип. Ето. Ще го пробвам в специален клип, защото не можем сега да го пробваме. Или в шорт, не знам. И ето ви това. И то е капнало много. Да. И сега. Чипса 10. 7,5 май му дадох или 7. Да, 7. Това не съм му дал, сега ще му дам. По-хубаво. Не. Това е 8. Това е 8. Това е 7. Да. Чипса има вкус на много голямо нещо. Муска, обожавам този. Много хубав. Бях това беше второто видео, може да има и трето с рунтура. Окей, бай-бай.